поредно видео асемблер за въвеждане и извеждане на низ през конзолата. Работи се с един низ, който е string 1. В него ще запишем данни и после от него ще ги изкараме по същия начин, по който сме ги записали. Задаване на стринг по различен начин от обикновените. Казваме думата на стринга ще бъде 10 характера и дубликираме 0 10 пъти. Всъщност точно това, което прави 10 до 0, прави всъщност ето това нещо. Запълва 10 пъти 0 и казва до тук свършва този стринг. Съответно по каунта, както вече е обяснено, се вземат неговото начало и край. Друго видео. Как се работи тук? Малко по по-различен начин ще се използват команди stopsb и loadsb, от които са от малко по-високо ниво. Няма да се работи директно с паметта. Те ще енкапсулират работата. Първите стъпки са да зададем колко елемента ще бъдат в брояча counter.cx, откъдето ще вземат тези два метода и ще броят и ще принтират оттам. Задаваме в DI задаваме къде офсета, който ще се вземе от низът, който се намира на 100. Ето това е всъщност низът с нули вътре. Този странен чар определя краят му. Така поне мисля, да? Взема офсета на стринга и го задава вътре, откъдето ще се започва от 0, 1, 2, 3, така нататък. Брои по него и записва всеки характер него в DI. AHA е да подготви започването на инпутване на букви от клавиатурата. Това е в AHA, ето тук, се задават, казваме, че с 0.8, когато зададем 0.8 там, казваме, че ще вкарваме от клавиатурата букви, цифри, някакви характери. Изпълнението става с interrupt 121, което всъщност екзекутира взимането, засича натискането и взимането на този чар от клавиатурата. stopsb прави магията, общо взето. Взима този чар, който е записан в AL, ето тук, премества го в DI тук, а DI от своя страна го слага по индексите на стринга. Нали, поради офсета препраща го към индекса на стринга, съответния, който е в момента. Loop input всъщност е брои, взима от брояча текущия 10, примерно първата итерация е 10, сравнява дали е 0, ако не продължава. И го изважда, едновременно с това го изважда. И докато стигне 0, когато стигне 0, спира и продължава нататък по програмата. За да можем да изпринтираме вече взетите данни, наново пускаме подобен начин програмата. Тя е почти същата, както ще зареждаме отново в CX каунтера, но тук в SI индекса, който отговаря за индекс на източника, всъщност откъдето ще вземаме. Тук този DI е
индекс на назначението, т.е. ще слагаме. Пак зареждаме стрингът вътре и новата команда, която ще е за принтиране, AH2 е за принтиране, AH8 е за взимане от клавиатурата. loads.b е подобна на същата stos.b команда, взима от si каквото има там, слага го в AL и после чрез AL го препраща към DL, откъдето го взема, което е DL тук, откъдето го взема и го изпринтира към изпълнява interrupt 21, което е, казва, изпълни, което има в AH, което е принтирай и продължава нататък. Постъпково няма да мога да ви покажа програмата как действа, ще мога да ви покажа директно, тук ще видим в 100 как са записани и ще изпринтира всичко, което е записано с GC, ще изпълним GC. Сега чака за моя input, аз вкарвам, няма да се изпишат, но ето ги, изписаха се. Това принтира всъщност е втората част на програмата. Ако просто закоментираме втората част, тук няма да има нищо. Тук няма да има нищо. Сега ще го направим. То е точно това нещо. Тук са записани тези елементите, които съм вкарал 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 0. Вкарах точно. И са във втората част от програмата ги изпринтира ето тук долу. Сега да спрем втората част на програмата, за да се види да се види, че няма да се изпринтира нищо долу. Казваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ето няма, тъй като втората част от програмата принтът всъщност не е работил. Но ето ги числата вътре записани. Според мен този характер оказва крайно е възможно да не е така. Да си според каунта да знае дължината, каунта автоматично да знае дължината и да не се съобразява с нищо. Не знам, може би да съм се объркал за този характер тук. Общото е това. Цяло. Двата метода са специфични за взимане от клавиатура и за принтиране към конзола. Взимане от конзола и принтиране към конзола. Това е.